Днес беше официално открит ловния сезон, за който се готвят повече от 130 000 души в България. По традиция първо се отстрелват пернати, пъдпъдъци, горголици, гривек, горски бекас и обикновена бекасина. Вижте репортаж за началото на сезона в Русенско, където има 38 ловни дружинки. Рано сутринта дружинката от Червена вода се отправи за пъдпъдъци. Ловците се бяха стъкмили по всички правила за безопасност. Тези задължителни светоотразителни жилетки, ленти или шапки, според мен се намаляват възможността от нараняване на ловец от негов колега. На ловците е абсолютно забранено да ползват примамки. Затова разчитат на уменията си – бързо да прикладват и да стрелят. За да се учи на лов, в излетите се включва и 8-годишния Валентин. В същинския лов той не участва. Просто за негов интерес му даваме така по някой друго животно да носи. Кое ти е най-интересно? Когато се дигне пъдпъдък, дали ще го убият. В първия излет за сезона ловците се отчетоха с по 5 пъдпъдъка на човек. При разрешени най-много 15, това е добър резултат. Куриози също не липсваха. Един пъдпъдък излетя, прилетя на цялата верига от 7-8 ловджи, всички изпразниха пушките, а всъщност не беше поразен. Това бил пъдпъдък с голям късмет явно. Или с бронежилетка. И понеже консумацията на алкохол по време на лов е абсолютно забранена, дружинката в Червена вода отбеляза първия успешен излет за сезона с кафе в местно заведение.